Дали нещо е останало от тази RAV4, че я продава за 1300 лева. Супер динамичен, практичен и много икономичен. Е супер динамичен, практичен и икономичен. Е супер динамичен, практичен и икономичен. Извинете. Перфектният автомобил. Той е перфектният автомобил. Перфектният автомобил. Не си купувайте кола от автокъща никога. Здравейте на всички, вие сте Стоянов Моторспорт и днес ще ви представя втори епизод на класацията ни за габровски коли. Сега, това е 11-ти епизод от топ оферти, като тук ще вложим пак само габровски коли. И естествено ще използваме на пича Стилян Иванов идеята да видим така в автокъща галерия в град София какви коли се предлагат и нали с какви обяснения. Ева на машинката, просто давайте, пишете коментари. Всичко, което пишете в коментарите е добра идея за мен и разбира се, ще направя видео за него. Рязко скачаме на едно SQ8, 105 000 лева цена, там тежки ситуации, винаги пише панорама, камера, обдухване, нави, и ги е писал така. Обаче аз гледах доста обяви на този пич, сега ще ви обясна защо ми дотъпяха. Ски какво става? Изключително красив, с агресивна визия и присъствие на пътя, супер динамичен, практичен и много икономичен, проходим и маневрен, перфектният автомобил. Той е този малко практичен и динамичен, малко поет излиза. Така, това е сега за аудиото. Продължаваме нататък. Мерцедес, 33 палки, пак нави, пак подгрев, пак камера. Винаги е топ, винаги са му супер топ обявите. Цялата бяла перла, не знам си какво си. Изключително красив, с агресивна визия и присъствие на пътя. Супер динамичен, практичен и икономичен. Проходим и маневрен, перфектният автомобил. Сега, SQ-то е пълна паркетка, ма да кажеш проходим, айди джипе. Ама то Мерцедес, дето е толкова от земята, да кажеш проходим. Маняк, не знам. Само ще ви кажа, не си купувайте кола от автокъща никога при живота си, защото винаги се хващаш за мистриите там. А ако искате да разберете повече за това какво означава да се хванеш за мистриите, пишете в коментарите. Нави, камера, подгрев, той го е писал някой малко по-грамотен, защото не е на шлокавица. 62 200 BMW 530 хибрид. Върви с вода, масло и нафта. Изключително красива, с агресивна визия и присъствие, супер динамичен, практичен и икономичен, проходим и маневрен, перфектният автомобил. Значи тази автокъща е само за перфектни автомобили, аз не виждам смисъл да гледам повече обяви. Супер пича, че е написал, гледах му на този човек обявите, ама те са, аз не показвам всичките обяснения, нали? Не показвам цялото обяснение на всяка една кола, защото то е 5 страници, разбираш, аз няма ми стигнат скриншотите, няма ми стигне ефирното време. Продължаваме с случайни обяви в AutoBG, защото пък предния път ви показах карта. Дай габровски обяви. Тук е един Passat, гръмнал от всякъде за 1000 лева. Няма какво да ви кажа за него, искам да четем какво пише за него. Колата не се кара от една година, с нови амортизьори, всичко работи, с изключение на стартера. Всичко работи с изключение на стартера. Пали на бутане, все едно за китайски крос говориш. Коментар по цената, възможен бартер за М5 с доплащане от ваша страна. Добре ли го виждам? Бартер за М5. Ако някой има М5 и иска да има Passat 95-та година, да си доплати да се вземе Passat. Той не мисля да го коментира повече. Ford Fiesta за 1150 лева. Малко е височка цената. Това е в Дряново, но Дряново е до Гаврово, така че смятаме го към Гаврово. Я да видим обяснението. Колата е стегната и в движение. То оставаше за 1150 лева да не е в движение. Последно са сменени предните носачи, реле на кормилната рейка. Добре. Колата е пътувала скоро София-Бургас, Габрово-София. Няма забележки по пътя. Човек, той наистина е голяма работа. Кола за 1000 лева да няма забележки за 500 км път. Много си сериозен, наистина. Той е голяма кола. Да знаете, че това е кола за дълъг път. 55 коня. Той сигурно тя 89-та е произведена, горе-долу от 51-та пътува и тази година е стигнал и е качил обявата. Това е брутална обява за 1300 лева.
изгорява RAV4. Буквално вижте. Дали нещо е останало от тази RAV4, че я продава за 1300 лева. Те с габровци, не знам какво да кажа. И виж само какво е обяснението. Има катализатор. Как ще продадеш изгоряла кола за тия пари, бе, пич? Те на вторични ще му дадат 200 лева сигурно и те няма да я натварят, ще трябва да я взимат с кран, те ще му удържат и за крана сигурно. Ах ти маняк. Ето тук е една Dacia Logan. Както казах, най-страшният индивид на света е едновременно бакшиш и габровец. Dacia Logan в състояние лапа и салама, търкаля на приставан. Действащо такси в момента се кара. До 1.12 мисля, че пишеше, може да се кара. След 1.12 вече не се кара. Той изчислил кога ще блокира двигателя и те са му казали, двигателя ще блокира на 1, карай го до 1. Двигател перфектен, стен съединител, скорост на кутия, нови гуми, код си искаш, всичко сменя. Човека нов акумулатор. Габровец да проведе кола с нов акумулатор. 500 000 км, то е може би за последната година. Видим забележки, плюс смяна на евентуално десен носач и лека заварка на гарето. Значи, евентуална смяна на десен носач, ако случайно гумата ти примерно застане така, се едно, че нали знаеш на GTI, като задържиш хъто на това, на онова бъги, дет става на лодка и как се обръщат гумите. Так. Ако се обърне предна дясна гума така, значи да знаеш, че вече е дошло време да смениш носача, ама не ти покоя. Значи, лека заварка на гарнето, ете и дупка и без климатик и е остакла. Нормално, Dacia и ти представи си на какво смърди вътре. Представи си Dacia габровска. Той бакшиша никога няма да даде пари за автомивка, па представи си бакшиш от Габрово. Той 10 стотинки няма да даде за прахосмокачка да изчисти. Вътре сигурно мириш и на спранджинайка. Ужас. И тук още една спарена кола. Една Лада, дето е супер турбо Лада някаква. За 1600 или 50 ля. Наистина габровци не знаят цената на парите. Спешно с коментар на цената. Ретро с подобрение. Пич, сега ще обясня нещо. Да знаете всички. Ретро и подобрение са две отделни неща. Ретро кола означава, първо, не означава, че нямаш пари за кола след 86-та и караш някакъв дръгел. Означава ретро кола, че просто колата е стара, запазена и разбира се в състояние, така дори да е за реставрация, но да е в заводско състояние. Той нашия наслагал вътре кормила, спортни, не знам си какво. Тя е супер пълна цигания тази кола и е 145 кони. Те 145 кони откъде ги измъдри 45, по-съм съгласен, но 145 сигурно е сложил турбо, не знам. Сребърен. Ти дълтонист ли си? Вярно може и да е сребър. На мен ми изглежда синя. И тук поздрави за Чичо ми Спас, беше велик стругар. Поздрави за Спас Маркиза. Ако някой от вас се казва Спас, това е перфектната габровска кола за него. Между другото, това е може би единствената оферта, която е горе-долу изгодна на Спас колата. Поздрави за Маркиза. Автомобил е в много добро състояние. Дадат се към него летни гуми с джанти, зимни гуми с джанти. Всичко платено. Колата се води по талон товарен автомобил. Това е много добре, защото е ефтин данък. Ма тя принцип на 75 коня няма кой да е скъп данъка. Дава се с 2 ключа и 2 дистанционни за отключване и за ключване. С 2 ключа, щом се дава, е добре. Тая кола става колко ще е. Виж на колко е. На 3600 км тя е нова. Daewoo Kaos 1.4 Sport. Сега ще видим за 2100 ля. Колата е обслужена напълно, ремонтировки, водна помпа с сезонни гуми. Вау! Това е специалитета на габровеца. Любимото му са всесезонните гуми. Сменена бензинова помпа Bosch и воден радиатор, понеже прокапа от новия антифриз. Значи новия антифриз явно е по-тънък, да знам, трябва да сипваш 10-4 с масло на охладителната стена. Сега да ще караш кола за работа. Това означава, че сега да ще караш кола за работа и че ако седнеш, може като Флинстон отдолу да са ти краката кола за работа. Така. Така, остай сега ще кажеш. Сега това. Искам да го прочетете. Хидеавликаби съединител. Изключително леки,
точка, външни забележки, запитайка, но без ръждигнил. Хидроевлика бисъединител. Хидроевлика бисъединителите, те са супер яки, слагат ги на пруше. Не знам бе, брат, какво говориш? Сега, това е най-скъпата щяка Фиеста. Най-скъпото Peugeot 205, което виждам, 1.9 дизел, но е лук. Да знам какво. Но ма кефи, габровците как се измислят версия. Хидроевлика или би, там, какво беше за Volvo-то, май беше писал някакво изпълнение. Не, оня за Фиата беше писал някакво странно изпълнение, което не съществува. Аз търсих в Wikipedia, няма такова нещо на Фиата, разбираш? Той не знам откъде си го е измислил. Това е лук изпълнение, да кажем, на Peugeot. За 2400 лева, те наистина не знаят цената на пари. Тя може пък да е перфектен автомобил, обслужен, сменени са. Декември 23-та са хваляш, че ти е обслужен автомобила. Декември 23-та. Това е преди 2 години, бе, пич. Агренажен комплект, водна помпа, пистов ремък, масово гарнитури, на капака на клапаните и на картера, нови предни носачи, нови задни амортисьори, нов радиатор на паромаркуче, нов антифриз, нови всесезонни гуми от 2 комплекта джанти с гуми, купето е много здраво, без изгнило, с изключение на малки повърхности ръждички на 2-3 места. Ти нормален ли си искаш да избиш тройно тази кола, тя ни струва 500 лева, той иска да я продаде за 2400. Той иска тези 1000 лева, дете набил в ремонт. Ма как ще е набил 1000 лева в ремонт и габровец, бе? Той сигурно е правил с части от букука. Документално изрядна, преглед до 25-та. Безотказна зимна кола за града. Не знам как ги... Те са бетер топ гир, всички ти знаят за къде е зимна, лятна кола, за къде става и какво е изпълнение. И тук приключва сагата с тези опасни индивиди от Габрово. Ако искате трети епизод пак за габровски автомобили, пишете. Какво да ви кажа? Благодаря ви за абонаментите, гледайте много видеята, пишете яко коментари и следващия епизод най-вероятно ще направя топич, дет каза за BMW-тата Фоловеч, да видим там пък какви обяснения от 1001 нощи има и мога ви кажа, чувствайте се. Зависай, спасанными мать говорил, а я дворами ночью, мимо магазина, улица Рождества.